за действие, Райдър Сър! Благодаря, че дойдохте! Кмет Хъмдингър е докарал специален камион. Сметдингър. Една чайка е влетяла вътре и активирала обратните функции. Камионът хвърля буклук из целия град. За тази мисия ще ми трябва Скай. На Скай задача и дай! И Роки. Зелено и старт! Добре! Без патрул поема контрол! Онзи камион е изхвърлил буклук дори тук. Ще се погрижим за него с това! Страхотен камион, Райдър! Погледни сега! Ето това наричам апциклиране. Да го вземем и да го преработим. Райдър, намерих Сметдингър! Къде е той? Излезе от града и се отправя към един мост. Той се вдига! Мостът се вдига! Но как ще стигнем до камиона? Тези блокчета буклук блокират пътя. Апциклиране идва на помощ. Харесва ми как действаш, Роки. Вече сме готови. Сега да хвана камиона. Хванахте! Уу! Справи се чудесно, Роки. О, благодаря, че спасихте деня без патрул. Няма защо. Ако сте затрупани от Сметдингър, излайте за помощ. Кмет Гудуей, добре ли сте? Заправи за дамата върху пилешката статуя, защото Адвенчър Бей принадлежи на Джаф-Джаф отбора. Джаф-Джаф отбор! Джаф-Джаф отбор! Няма големи мотористи, няма кученце малко. Без патрул, единственият начин да спрем тези разбойници е с мото кучета. Погледнете това! Кученца, да посрещнем първият котешки член на Без патрул! Wildcat! Куткохотно! Време е Джаф-Джаф отбора да достави специален подарък! Отиват към гаража! Готов ли си, Wildcat? Мяу! Супер бързи бустери! Хей! Спирачките! Ще се пребиеш ужасно! Сега блокирай спирачките му с прежда. Заемам се! Прежда изстрелвач! Браво на теб, Wildcat! Знаеш, че ще успееш със скока! Добра работа! Браво, Wildcat! Какво спасяване! Добре дошли на състезанието за разпознаване на птици в Adventure Bay! Ще се промъквам безшумно до невероятни птици и ще ги снимам с камерата! Готови? На старт? Начало! Това е синигерче! Гнездо! Снимка на малките птичета ще бъде върхът! Трябва да изпратя останалите снимки на кмета Гудуей, за да спечеля състезанието. Ще се обадя на Без патрул! Заклещен съм тук горе, Без патрул! Ще те свалим и ще се върнеш в състезанието веднага. Стълба! Добре, капитан Турбът. Слизай надолу. Не мога да достигна стълбата. Аз ще ти помогна. Добре съм. Птицата
Кучетата е добре също. Гнездото! Ще се погрижим за него, капитане. Слизай долу. Роки, да намерим нещо, което да е гнездо за птичетата. Не хвърляй, а рециклирай! Спокойно, малки птиченца. Имам хубаво ново гнездо за вас. Добра работа, Роки. Да преместим гнездото на безопасно място. Ето там. Треш се, Роки! Ето, малки птиченца. Дано да ви хареса. Мисля, че така си Снегирчето ти казва благодаря. Без патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Кмет Годуей и фермер Ал са скачали с парашути и са се озовали на висока скала. Леле, това изглежда опасно. Наблизо има планински лъв. За тази мисия ще ми трябва Скай. На Скай задача и дай. Ще ми трябва и шпионин Чейз. Шпионин Чейз приема с чест. Добре, без патрул, поема контрол. Хубава гледка за оплашени очи. О, ела, чикалета. Майчице, чикалета! Хванахте, чики пиле! Това не е добре! Благодаря, Скай! И веднага се връщам в Мед Годуей! Планинският лъв се качва към Кмет Годуей. Трябва да я измъкнем оттам. Въже на линия! Мегафон! Кмет Годуей, спуснете се, за да слезете от скалата! Аз съм авантюристка! Но не е достатъчно смела за среща с планински лъв! Но какво прави Кмет Годуей? Това може би не беше добра идея! Мънички лъвчета, сладки са! Райдър, трябва да свалим кметицата! Маршал, трябваш ни на планината! Поемам с план! Кмет Годуей, звънете върха на стълбата! Моля да спри! Може да се нараниш, котенце! Да върнем това бебе обратно на майка му. Добра работа, Маршал. Да, Маршал, много смело. И колкото и да са сладки тези маници, аз съм пилешка почитателка. Ела тук, миличка. Patrula cățelușilor e gata de acțiune, Райдър! Familia Turbo din Dino Primejdie. Sunt blocați pe un triceraptor speriat. O călătorie încrâncenată! Pentru această misiune am nevoie de... Skye. Să zburăm către cer! Și Rex! Să o dină facem! Grozav! Patrulea cățelușilor în acțiune! Înapoi, zburătoare, ce ești? Chase, trebuie să-l distragem cumva! Uf! Lansator! Skye, e șansa ta! Să ia cineva hamul! Poftim! Tu primul! Mersi! Unul jos, mai e unul! Oprește-te! Dino Branco! Repede! Sunt îngropat până la piept! Robocățel, coboară clești din Dino Vehicle și ajută-l! Rex, menține triceraptorul calm! Sigur! Favor! Ușor, ușor! Te scoatem noi de aici! Să punem centura, uriașule! Să-l aducem sus! Bună treabă! Să luăm pe François! Dino Gheara! Merci, Rex! Robocățel, să-i ridicăm! Mersi că ne-ați salvat din pericolul preistoric, prieteni! Cu plăcere! Oricând aveți o problemă cu dinozaurii, doar strigați după ajutor! Щом приключим с надуването на тези балони, ще бъдем готови за празника! Но кой събори всичката храна?
Виж, Лелю Кмет, това е летяща пуйка! Какво? Ще се обади на Пес Патрула! Здравейте, кмете! Райдър, Чикалета е много разстроена! А на това емата пуйка отлетя! Отлетяла? Виждам я, а също и нещо друго. Едно от котетата на кмет Хъмдингър. Заемаме се. Няма високо летяща пуйка, няма малко кученце. Райдър, приближавам се до пуйката. Добре, плътно зад теб сме, Скай. Райдър, има халка в долната част на надуваемата пуйка. Ще я хвана с куката ми и ще я приземя. Добре, първо да спасим котето, после и надуваемата пуйка. Чейз, мрежата ти! Мрежа! Райдър, виж! Не пускай куката, Скай, вътре има още котенца. Летяща пуйка! А, кука! Хванах я! Добра работа, Скай! Добре, да тръгваме! Да не закъснеем за вечеря! Райдър, искам да ви благодаря, че спасихте котенцата ми! Няма защо! Когато и да отлетите в гигантска пуйка, само извайте за помощ! Пес Патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Райдър? Райдър? Сега съм с Алекс и мисията ще бъде по-различна. Ние направо летим! Спирачките на бъгито прегряха и се нуждае от вашата помощ. Преди да опитаме да спрем бъгито, не е зле да свалим Алекс на земята. За тази мисия ще ми трябва Скай! На Скай задача и дай! Пес Патрул поема контрол! Райдър, още не мога да засека Алекс! Дърветата ми пречат! Какво ще правим? Скай, има малка полянка! Хванахте! О, бъгито си го биваше! Трябва да хванем Райдър! Време е за максимална предавка! Съжалявам! Високата скорост ми пречи да държа прав курс! Трябва някак да забавим бъгито! Чейз, нека опитаме с парашут! Супер идея, Райдър! Заемам се! Не мога по-близо! Имам един шанс! Олега! Сега! Парашут! Право в целта, Чейз! Работи! Намалявам! Толкова сте смели, кученца! Не всеки ден ме спасява собственият ми отбор! Ако пак се озовеш на пътя с пушторели и ракети, само трябва да... Излаеш за помощ! Морският патрул е готов за действие, капитан Райдърсър! Кметът е взел обувки за ходене по вода и около острова на костенурките, но той е заобиколен от скали и може да се нарани. За мисията ще ми трябва Трабъл. С багера си отмести скалите, за да стигнем до острова. Трабъл няма равен! Добре! Морски патрул поема контрол! Ето го! Земя на хоризонта! Не мога да сваля тези обувки! Забрави! Аз имам да покорявам остров! Обявявам този остров за Соги Фоги Ботъм! Върни се, щипче с крадец на флагове! Изкопна моя остров? Аз не съм одобрил това! Мога да върна скалите, когато си тръгнем, Райдър. Добра идея, Рабъл. Не искаме да променим местообитанието. Сега, къде е кмет Хъмдингър? Не там! Хайде, кученца! Яма, където костенурката снася! О-о,
На майката няма да й хареса, че има някой в гнездото. Рабъл, използвай крана. Разбрано. Дръжте се, кмете, ще ви измъкнем. Бързо, кмете. О, не, тази подвижна планина не харесва кметове. Измъкнете ме! Благодаря, че ме извадихте, пес патрул. Да съм около тази голяма костенурка е, ами, ужасно! Няма проблем, кмете. Когато сте надълбоко, излайте за помощ. Аз трябва да стигна в Адвенчър Бей, за да види Травис уж истинското чудовище и да ме последва до Фоги Ботъм. Ау! Помощ! Имам предвид... Какво ли е това таинствено същество? Голямата стъпка! Ще извикам пес патрул. Хайде, Маршал, да спасим голямата стъпка. Изплашене! Ето защо е важно да си внимателен, когато го спасяваш със стълбата. Имаш думата ми. Стълба! Дръж се, големи приятелю! Аз ще те сваля. Крайно време беше да се появите. По-точно. Сега опитай да го обърнеш и полека слезте по стълбата. Този език е труден, но ще опитам. Еха, аз владея езика! Райдер, неговата козина се закачи! Обади се, Скай, имаме нужда от теб. Слушам, Райдер! Не се бой, голяма стъпка! Помощта е на път! Чакай малко! Това не е чудовище, това е... Имам предвид. Мед Хъмдингър. Планът ми за фалшиво чудовище се провали. Ако имаш истинско чудовище в Фоги Бота. Котенца, вие ли бяхте? Без патрул. Ако можех да взема парче от метеора, щях да успея да си върна суперсилите. Парче от метеор! Върнах си силите за машиностроене! О, все така страхотен, както го помня! Своя телепортиращ лъч ще пренеса всичко от Адвенчър Бей! Къде е лимонаденият щанд? Отиде в своя нов дом! Харолди! Ако искате лимонада, елате в моя град! Здравей, Алекс! Райдър, няма да повярваш! Харолд Хъмдингър е в супер огромен робот и направи лимонаденият щанд да изчезне! О-оу! Каза, че го мести на място с името Харолд Вил! Кмет Годуей, нека позная проблем с гигантски робот! Да! Тръгна към кметството! Всички да се успокоят! Няма голям робот, няма малко кученце! Домът на кмет Харолд и нито една кученце наоколо! Ха-ха, какво? Ще телепортирам кученцата на Северния полюс! Рабъл, време е този лош робот да падне! Енергийна топка сега! Благодаря, супер кученца! Беше удоволствие, кмет Годуей. Ако градът ви изчезне, само извайте за помощ. Кученца, трябва да върнем Травис в гондолата му и да оправим спукания балон. Помощ! Така, за тази мисия ми трябва Рабъл. Рабъл няма равен. И Роки. Кръв, зелено и старт! Рабъл, Роки, хайде, давайте! Ето го и него! Островът наречен Биг Бил! Не, Травис! Почакай! Ха!
Тази скала не е много скалиста, почти като парце. Дръж се здраво, Травис! Райдър и кученцата скоро идват! Бързо закърпи дупката, Роки! Лепило! Време е за моментно лепило! Използвай смукача, за да напомпаш балона с горещ въздух. Смукач, наобратно! Добре, Травис. Приготви се да скочиш на ховърборда и да се задържиш. Май ще се опитам първо да успокоя Биг Бил. Пеликаните много обичат сепия. За малко беше. Не се пускай, Травис. Аз ще те върна обратно на балона. Поредно, супер успешно приключение на пътуващия Травис. И ето така инцидентно намерих легендарния остров Биг Бил. И Пес Патрул. Пак заповядай, Травис. Винаги, щом се приземиш върху птица, извикай за помощ. Хей, какво е, господин Уингнат? Диско бумеранг 3000. Турбозареждащ се автоматичен летящ диск, който се връща при теб след като го хвърлиш. Сега не трябваше ли да се върне? Спрете диско бумеранга! Какво беше това? Ще се обадя на Пест Патрул! Радвам се, че си тук, Райдър! Ние ще ви свалим, господин Портър. Маршал? Стълба! Благодаря, Маршал. Кошницата ми остана горе. Няма проблем. Ще я сваля. Добре съм. Виж летящата чиния. Диско бумерангът взе Кали! Какво ще правим? В Адвенчър Бей живее най-добрият хващач на дискове. Кой е? Робо куче! Робо куче, хвани онзи диск! Чейз, мрежата! Мрежа! Много кученца. Изглежда в града има нов кусторник. Не знаем кой е той, но със сигурност има супер сили. Еха, който и да е, очевидно е супер бърз. И супер, супер силен. Затова за мисията ще ми трябва супер Ръбъл. С твоята супер сила ти ще върнеш обратно релсите. И супер Роки, с твоите енергийни инструменти ще сглобиш коловозите. Добре, супер кученца, поемат контрол. Този злодей какво е сторил с релсите? Нищо, което не мога да оправя. Хейли Дейли, лично на място и на вашите екрани. Наживо от гарата на Адвенчър Бей. О-о, влакът е прекалено близо. Роки, опитай бързо да оправиш коловозите. Ръбъл, да предупредим машиниста. Действаме! Едва ли ще успея на време? Ще се погрижа за това. Релсите са готови. Пусни го, Ръбъл.
кученца. Вие сте първите очевидци. Супер кученцата спасиха влака. Играта на криеница в джунглата е много забавна. Подчакайте малко. Остава да открием Маршал. Донде е ста? Маршал, намерихте! Уау, ти не си Маршал. Пингвин ли? Ето това не е нещо, което се вижда всеки ден в джунглата. Искам да ги кушна. Тук пингвини, пингвини, пингвини. Покажете се. Какво е това голямо парче лед тук? Обзалагам се, че така пингвините са доплавали тук. Това е правилен извод, Пес Патрул. Капитан Турбот? Тези пингвини са далеч от мразовития си дом. Трябва да се обадим на Райдър. Хей, Чейз, какво има? Райдър, ние намерихме три пингвина в джунглата, но после ги изгубихме. Няма голяма задача, няма малко кученце. Роки, иди при капитан Турбот и вземи малко риба. Вземи катапулта. Зелено и на риболов. Вижте, капитан Турбот ни даде много риба. Страхотно! Използвай катапулта да изстреляш рибата и да отведем пингвините до лодката. Мира, пенгуинос, време е за обяд! Благодаря, че ще отведеш пингвините в дома им, капитан Турбот. Имам риба да ги нахраня и климатикът долу ще ги поддържа охладени, докато не ги върнем в техния студен климат. Какъв е този звук? Не знам! Хей! Ето го дронът ми! Това дистанционно не работи добре! Аз просто ще усиля сигнала и... Супер! Ти успях! Да! Успях! Уху! Уха! Не! Моят снегомобил! Спри! Вижи се сам, самичък! Снегомобил беглец! Това дистанционно работи прекрасно! Ей! Ето го возилото на Еверест. Но къде е Еверест? Ето ни тук. И наистина, уморени. Качвай се на моето бъги, Джейк. Скачай, Еверест. Благодаря. Хайде всички след този снегомобил. Рабо, изпревари снегомобила и барикадирай с турбите. Готово, Райдър. Благодаря за возенето, Рабо. Няма проблем. Не бързай толкова, снегомобил! Отлично, Рабъл! Аз наистина съжалявам за цялата направена бъркотия. Всичко е наред, когато нещата са извън контрол. Просто излай за помощ. Рицари спасители, готови за действие, Райдър сър? Клоу и летящия му дракон идват към нас. И трябва да опитаме да ги държим далеч от замъка. Но, Райдър, как ще успеем да спрем летящ огнедишащ дракон? С вашите нови рицарски автомобили! Ладина! За тази мисия ми трябва Маршал. Използвай водния мъркуч, за да гасиш всеки пожар, който дракона запали. Аз рицарят поемам с плам, ред да създам. Добре! Рицарите поемат контрол! Сега да направим дупка в моста и да штурмуваме замъка! Какво? Най-добре спри водата, сър подгизнал! Никога! И съм сър Маршал! Аз съм рицар-спасител! Спаркс, към небето! Ау, ау, ау! Кей, слизай ми от дракона! Не се тръгвам преди да взема драконовия зъб! Спаркс, полети наобратно! Чейз, сега! Дракон мрежа!
магическият драконов зъб е щупен. Маршал, това е хубаво. Сега Клоу няма да контролира дракона. Погледни! Спаркс, чакай! От името на Баркинг Бърк, благодаря на всички, че спасихте кралството. Когато някой дракон прекали с огъня, само извикайте за помощ. Добре дошли в изпитанията на разкъсващото родео. Всички вие познавате кон водещия Ръсти. Кажи, Хауди и Ръсти. Започваме с луда езда на Мустанг. Ето тези двамата ще трябва да яздят колкото могат. Който издържи по-дълго, ще бъде шампион на разкъсващото родео. Желая ви късмет, кмете. Ха, не ми е нужен късмет, когато имам лепило. Поле какво те е това лепило, пая капе. Чакай, какво? Още няма начало. Кмете, слезте от него. Не мога, гащите ми залепнаха. Ръсти, пази се. Не се тревожи, Берил. Ще оправим всичко и ще върнем Ръсти. Ей, Сагичка! Как ще спасим Ръсти, кмет Хъмдингър? С малко кучешка помощ. Зума, трябва да хванеш кон. Да се гмуркаме! Пояс! Добро, момче! Хайде да си ходим вкъщи! Аз какво да правя? Чейз, дай стартера! Стартер! Ако оцелиш мотора с магнита, Мустангът ще спре. И сам! Победих ли? Благодаря, приятели! Спасихте шоуто и спасихте кончето! Няма за какво! Когато и да си в здрава и корава опасност, само излайте за помощ! Без патрулът е готов за действие, Райдър Сър! Рабъл е попаднал на чужда планета и май се е заклещил! За тази космическа мисия ще ми трябва Чейз! Чейз е готов за космоса! Супер! Ще ми трябва и Роки! Зелено и старт! Добре! Без патрул поема контрол! Здрасти, Райдър. Рабъл изглежда добре, но той издава странни звуци. Ще се оправи, щом се прибере. Май лапата ти е затисната. Клещи! Мрежа! Качай, Рабъл! Райдър, кученца, помощ! Хей, виж, ето го Рабъл! Но ако Рабъл е там долу, тогава... ти не си Рабъл. Той не е Рабъл! Това е извънземен Рабъл! Рабъл има двойник! Приятели, дано ме чувате, защото имам нужда от помощ! Явно Рабъл още е там долу! Трябва да го спасим! Бързо! Скай! Роки, Чейз, Зума! Всички сте тук и сме готови да помогнем! Мрежа! Скачай, приятел! Браво! Браво! Благодаря ви! Без патрулът е готов за действие, Райдър Сър! Има спешна нужда от нас, Баркинг Бърк! Значи това трябва да е мисия Лапа! Робокоче, активирай невидимост! Без патрул, толкова се радвам, че сте тук! Аз просто изчезнах! По-точно портрета ти! Чейз, потърси за улики около статива! Райдър, има жълто петно на пода, което мирише! На сирене? Уи, това е тайната съставка в моята бързо съхнеща боя. Следвай миризмата, Чейз!
Това е Суити! Тя е взела картината! Суити, къде е кралския портрет? Изобщо не знам за какво говорите! На тази рисунка съм аз! Но мирише на боята със сирене на Франсуа и идва от картината! Бих искала да се душим, но имаме работа! Тя нямаше да избяга с картината, ако това не беше портрета на принцесата! Моят нос знае, че е той! Мисия Лапа поема контрол! Суити, колко невъзпитано да си играеш с кралската ми картина! Не я взех аз, принцеса моя! Виждате ли? Благодаря, че го спасихте, Пес Патрул. За нищо! Когато картината ви изчезне, извикайте за помощ! Пес Патрулът е готов за действие, Райдър Сър! Благодаря ви! Днес ще изваждаме бебе стегозавър от дупка. За мисията ни искам Роки! Твоя камион ще преместиш едно от дърветата. Трябва ми и Рекс. Твоята дино щипка ще махнеш другото дърво. Да годино направи! А ти, Скай, щом те приключат, с хеликоптера си ще извадиш бебето от онази дупка. На Скай, задача и дай! Чудесно! Пес Патрул, поема контрол! Скоро ще стигнем при стегозавърчето. Остана много малко. Ето тук сме! Радвам се, че сте тук, Пес Патрул. Онова бебе е в голяма беда. На стегозавърски език, дръж се, приятел, ще те спасим. Хубаво! Роки, Рекс, махнете дърветата. Дадено! Руф, дино щипка! Едно, две, три, дърпайте! Щипко страхотна обща работа! Хайде, Скай, ти ще го извадиш оттам! А, щипка! Ще се справиш, просто влез в щипката! Браво! И той е вътре! Перфектно, Рекс! Скай, издигни го! Незабавно! Сега ми трябва място, където да го пусна! О, вижте кой е намерил мама! Пес Патрулът е готов за действие, Райдър Сър! Един кошер се е счупил и пчелата майка прогони слоновете от езерото им. За тази мисия ще ми трябва Скай. Потърси слоновете в случай, че са изпаднали в беда. На Скай, задача и дай! Добре, Пес Патрул поема контрол. Райдър до Скай. Нещо ново? Да, виждам ги. Не, сладури, не влизайте там! Слоновете влязоха в храма. Всички бързо към храма. Чейси Тракър, влезте в храма и извадете слоновете. Ясно, Райдър. Тунелът е блокиран. Идваме веднага, Тракър. Рабъл, Маршал, пригответе се. Да помогнем на слоновете да излязат. Тракър, ще закачим въжетата ти между каменната плоча и Пес Патрулера. Разбрано, Райдър. Ръп, въжета! Сега да качим приятелите ни на плочата. Маршал, напръскай пода на тунела с вода. Робокуче, включи на задна скорост и карай. Беше накосан.
Благодаря за помощта, Пес Патрул. Няма проблем. Ако трябва да мести животно, излай за помощ. Морският патрул е готов за действие, капитан Райдър, сър. Франсуа и капитан Турбът са в голяма беда в открити води. О, китовете обикновено са кротки. Не съм виждал някой от тях да прави така. Аз също, Зума. Май нещо го тревожи. Но първо да помогнем на Турбът. За тази мисия ще ми трябва... Зума, с подводницата си привлечи ките далеч от кесона. И Рабъл, с машината си трябва да изправиш кесона нагоре. Ура! Помощта е тук! И китът също е тук. Зума, накарай го да се премести. Хей, кит! Играл ли си на гоненица? На баща не можеш да ме хванеш! Добре, Рабъл. Време е да действаш. Благодаря, Рабъл. Пак сме в играта. Сега да тръгваме. Хей, къде отиде китът? Ето къде си. Но какво правиш? Райдър, нещо не е наред с китчо. Не спира да търка устата си. Погледни отблизо, Зума. Райдър, сега го виждам. Има нещо заседнало между зъбите му. Роки, да помогнем на Зума да почисти зъбите. О, горкичкият сигурно има ужасен зъбобол. На този кит му трябва изчерпване и почистване. Веднага се заемам, Райдър. Въжето на буя ти. Чудесна идея. Отвори широко, приятел. Успяхме. Добра работа, кученца. Когато имаш проблем с устата, само извикай за помощ. Това е всичко. Готови ли не? Аз идвам. Бу, виждам те. Тук няма никой. Наистина много добре се криете. Съжалявам, Гарби, агънца. Ще вечеряте след малко. Време е да напълня кофата. Току-що изстрелях покрива на силуза си. Сега царевицата ми е плячка за гладните птици. Махнете се от царевицата! Извикаха и приятелите си. По-добре да се обадя на Пес Патрул. О, защо? О, изгубих още един кочан. Пес Патрул, точно на време, за да прогоните крачещия патрул. Сега мога да закърпя покрива на силуза, преди да го върнем. Чейз, използвай мегафона, за да прогониш тези птици. Мегафон! Къс, птици! Къс! Махайте се от силуза! Включително и ти, чайке! Отлична работа, Чейз! Само така! Благодаря, Райдър! Точно на време, Пес Патрул! Поправих покрива и е готов да го сложим обратно! Добре, Скай! Издигни този покрив обратно на мястото му! Следва! Върха на силуза! Един покрив на силуз и веднага! О-хо! Браво на теб, Скай! Благодаря, Пес Патрул! Сега мога да продължа с прибирането на царевицата. Когато изхвърчи покрива на силуза, само излай за помощ. Хей, кой иска царевица за вечеря? Аз имам много. Искаме плажа да е спретнат, чист и безопасен за костенурките. Те ще доплуват днес да стигнат яйцата си. И готово! Внимание, морски костенурки! Вашата територия за снасене на яйца е готова! Без боклук, а? Сетих се! Ще посипе плажа с толкова боклук, че костенурките няма да го доближат. Тогава ще трябва да доплуват до Фоги Ботъм. Само едно нещо ни спира. Роки, кученцето събира боклука по-бързо, отколкото го разхвърляхме. Просто ще трябва да го държим далеч от тук. Боклук във водата? Не искам костенурките да се натъкнат на него. Трябва да направя нещо. Лепкач! Върни се тук!
моята значка. Трябва ми превоз веднага. Направих си най-доброто приспособление за летене. Рециклирането е забавно. Намерих ментови бавони. Не става за ядене вече, но са добри за газировка. Адвенчер Бей, ето бе, идвам. Зелено и стай! Роки, как дойде до тук? Готен са, хвърляйте отпадъците. Не съм съгласен. Мисля, че това е мое. Готово, Райдер. Върнах си влекача. Страхотно! Костенурките се насочват към плажа. Страхотни новини и добра работа, Роки. Костенурките са тук. Хип-хип! Ура! Рицари спасители готови за действие. Сър Райдер, сър! Клоу и Спарк са счупили моста и кралската карета не може да се върне в замъка. За тази мисия ще ми трябва Роки. Зелено и старт! И Рабъл. Рабъл няма равен. Ще имам нужда от останалите също. Да го направим, да? Вървим! Добре! Рицари спасители поемат контрол. Добре! Първо трябва да поправим моста. Рабъл няма равен. Роки, нека извадим счупените парчета от моста. Веднага! Кокалът Екскалибарк ще бъде мой. Не можеш да го защитиш сам, Чейз. Ръв, щика! Стана? Стана! Чейз! Всички добре ли са? Добре сме, Райдър! Принцесо, кокълът Екскалибарк е при Клоу и сега той е кралският рицар, освен ако не го спра. Добре, сър Чейз. Добре, Щипка, сложи кокъла внимателно в кофата. Не! Райдър, кокълът е бил фалшив. Хей, Спаркс! Искаш ли да играем? Бала и стрелбачка! Драконова мрежа! Банахте! Рицари спасители, благодаря! Вие сте големи герои! Когато мостът ви е счупен, извикайте за помощ! Без патрул е готов за действие, Райдър сър! Благодаря ви, кученца. Пайовете на господин Портер са пометени от вихрушка. И сега този ураган с пайове ги разхвърля из целия град. Чейз, използвай мегафона си да разчистиш хората от пътя на урагана. И Роки, с инструментите си поправи всичко счупено. А и Маршал, искам да почистиш всичко изцапано с водното си оръдие. Пес патрул, поема контрол! Искрящо, чисто. Харесва ли ти, Кали? Кейти, приберете се вътре! О, не! Каква бъркотия? Райдър, ураганът мина покрай салона на Кейти и счупи табелата й! Идваме! Маршал, качи Роки на покрива! Столба! Клещи! Водно оръдие! Опа! Извинявай, Роки! По мен всъщност нямаше пай! Райдър, от тук мога да видя целия ураган! Хайде да вървим! Докато горещите пайове са вътре в урагана, той ще продължава движението си! Скай, Рабъл, трябва ми помощ! Хай ще си както и пай! Рабъл няма равен! Скай, повдигни Рабъл с купата си! Сега прелети над урагана и бавно го спусти вътре. Трябва да извадиш всички пайове с лопатата си. Лопата! Уху! Бам! И удар! Да! Браво на теб! Да! Това е поешки пай! Благодаря за всичко, пес патрул!
Господин Портър, какво става? Моля, елате бързо! Новият ми робосервитьор се повреди! Чисти неконтролируемо! Почистване! Почистване! Може да предизвика някой инцидент! Спокойно, господин Портър! Няма робосервитьор повреден, няма кученце малко! Почистване! Почистване! Каква каша! Джин, конусите и мегафона, изведи шофьорите от задръстването! Конуси! Добре, приятели! Последвайте ме, моля! Роки, трябва нова маркировка и пътни знаци за шофьорите! Флешки! Здравейте, кмет Гудуей! Помогнете ми! Почистване! Почистване! Роботът на господин Портър! Опитвам се да взема специалната лечения! Страхувам се, че ще я щупи! Веднага идваме! Леле, ето значи какво прави с всички чини! Трябва да ги свалим, но първо да разберем как ще спрем робота! Имам идея! Робосервитьорът иска да чисти. Значи, ако се изцапаш, той ще те намери. Какво ще кажеш, Роки? Щом това е необходимо, дано проработи. Почистване! Почистване! Получи се! Отвертка! Право на теб, Роки! Сега да върнем обратно всички тези чини. Благодаря ви! Върнахте ми чинията в много подходящ момент! Точно на време за обяда! Пес патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Робокуче, следвай сигнала до Биг Рок! Там е телефонът на господин Уингнат! Преследват го вълци! Бурята се беше насочила точно към каньона Биг Рок! В този каньон има много скали и ще ми трябва... Рабъл! Рабъл няма равен! И Маршал, понеже добре говориш с животните, кажи на вълците да стоят далеч от господин Уингнат. Готов съм за ръв-ръв спасяване! Добре, Пес Патрул поема контрол! Маршал, тръгни на югоизток в каньона. Там са господин Уингнат и вълците. Ще им кажа да се махнат ето така. О, не. Звучи като друг вълк. Маршал, чудесна работа! Ще спасе господин Уингнат. Райдър, имаме проблем. Имаме и друг проблем, Райдър. Бурята, от която се опитвахме да избягаме, е вече почти тук. Да измъкнем господин Уингнат преди каньона да се наводни. Маршал, доведи гудницата при Пейс Патрулера. Рабъл, махни скалата от пътя. Робокуче, измъкни ни от каньона. О, какво правят вълците тук? Спокойно! Приятели сме! Пес патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Благодаря, че дойдохте бързо! Не знам защо, но изглежда, че кмет Гудуей кара мотор с бандата Джав-Джав! Чекалето! Това не звучи безопасно! За тази мисия назначавам... Скай! Искам да използваш летящия си мотор и да проследиш кмет Гудуей! На Мото Скай! Задача и дай! Добре! Пес Патрул, поема контрол! Е, сега вече в клуба ли съм? Никой не влиза в тази банда без да премине през кълбото от стомана! Е, Бадуей, просто влез в топката и ни покажи колко си лоша! Добре! Чикалета, готова ли си за кълбото? Райдър, кметът кара мотоциклет в огромна стоманена топка. О, не! Ще
ще ни трябват всички кученца, за да спрем кълбото. Идваме веднага, Райдър! Рабо, с лопатата си направи кълмето там! Рабо, няма мотор равен! Добре ли сте, кмет Гудуей? Да, благодаря. Чикалета започна да се замайва там. О, Райдър, не мога да се отблагодаря на теб, мотокученцата и дивата котка, че спасихте мен и Чикалета от онова колело от стомана. Няма проблем, кмете, щом сте близка с бандата Джав-Джав. Само излайте за помощ. Морският патрул е готов за действие, капитан Райдър, сър! Потъналият кораб е откраднат от пирата Сид. Трябва да го настигнем и да го върнем където му е мястото. О, защо се движи толкова бавно? Какво става тук? Райдър, ние следвахме кораба, но нещата наистина изглеждат странно. Струва ми се, че корабът всъщност се връща назад. Стария потънал кораб има огромен морски охлюв. Използва го както охлюв ползва черупка. Корабът е неговият дом. Сид, говори, Райдър, трябва да върнеш кораба. Пиратът не се отказва. Аз намерих кораба. Той е мой. Добре, Роки, нека отрежем въжето. Приготви горелката. Ще очаквам сигнала ти. Чейз, морският охлюв трябва да е неподвижен, докато срежем въжето. В лодката ти има калмари, за да го успокоиш. Да, намерих ги! Добре, Роки. Сега! Охлювът спря! Сега! Сега спусни лебедката. Роки, закачи я за кораба. Лебедката закачена? Започвай да дърпаш, Чейз. Ние ще му покажем къде беше кораба. Охлювчо ще е щастлив там. Ето тук. Райдър, благодаря, че спасихте мястото за гмуркане и домът на Охлювчо. Няма защо, Охлювчо. И когато си в беда, само... за помощ. Без патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Котенцата на кмет Къмнинкър са в колата на Тудълс и тя се движи без контрол. За тази мисия ще ми трябва Чейз. Чейз, приемаш чест! И Скай. На Скай, задачи и дай! Добре, без патрул поема контрол! Спокойно, котенца, някой друг ще ви спаси! Трябва да я изключим! Скай, спусни Тудълс отгоре върху колата! Сега, Тудълс, издърпай ключа! Имаш ли масла в шапката си, за да го разхлабиш? О, не! Сега покривът се бързаля! Той успя! Добра работа, Тудълс! О, котенцата ми! Спасени са, да! Помощ! Роки, Зума, тряпате ни! Зелено и Стар! Да, се гуркаме! Побързайте! Насочил се към партито на Алекс! Внимавайте! Тортата ми ще бъде съсипана от кмет Хъмдингър! Не, щом аз съм тук! Спасихте тортата и партито ми! Благодаря, Пес Патрул! Няма защо, Алекс! Ако клонските номера излязат от контрол, само за помощ! Супер, кученца готови за действие, Райдър, сър! Благодаря ви, кученца! Изглежда, че кмет Хъмдингър някак е успял да създаде свои супер клонинги. Това е цяла банда, Хъмдингър! Клонингите са понесли котешкия салон заедно с Кейти и Кали вътре.
Супер Чейс. С твоята супер скорост настигни ордата на Хъмдингър и я спри. И Супер Рабъл. Със супер силата си ще върнеш обратно котешкия салон. Супер кученца, поемат контрол. Тук има следи от липсващата сграда. Чейс, тръгни по следите и ги настигни. Само гледай, ако можеш. Спрете на място, кметове Хъмдингър, и веднага оставете салона. Леле, много е стръмно. Олеле, да се махаме от тук. Кейти, добре ли сте? Трябва ни помощ от супер кученце. Маршал, трябваш ни при пролома. Готов за рисково спасяване. Тук съм, Райдър. Страхотно! Супер кученца, време е да се заредите! Заемам се! О, да! Супер сила! Маршал, зареди своя супер скок, за да изведеш Кейти и Кали от там. Бързо! Заемам се! Маршал, ще ви измъкна от тук! Дръжте се здраво! Благодаря! Чейз, използвай специалния лай да извадиш салона. Хвани го, Рабъл! Благодаря за всичко, Райдър. Беше удоволствие. Молет, молет! Така звъни без таблетът. Може би някой е в беда? О, вярно. Райдър! Но ти не си Райдър. Да, гледам кученцата вместо него, кмет Гудуейт. Спокойно, Пест Патрул идва на помощ веднага. Кученца към кулата. Всъщност Райдър казва, Пест Патрул към базата. Ясно. Пест Патрул към базата. Райдър ни очаква, тоест Кейти. Пест Патрулът е готов за действие, Райдър сър. Исках да кажа Кейти сър. Госпожо. Добре, кученце. Така, какво прави Райдър сега? Казва кое кученце му трябва и какво да направи то. Добре. За да спасим пощалена ми трябва... Маршал, ще използваш твоята стълба, за да го свалиш от дървото. Поемам с плам. И Скай, използвай хеликоптера си, за да свалиш кмет Гудуе и чакалета на земята безопасно. На Скай, задача и дай! Мисля, че Пест Патрулът идва на помощ. И искаш да кажеш, Пест Патрул поема контрол! Да, така! Спокойно, господин пощальон, Маршал ще ви свали! Така е! Стълба! Да ви свалим долу, господин пощальон! Ще сваля вас и чекалета само след секунда, кмет Гудуе! Ах, колан! Готово! Много благодаря, Скай! Уху! Вие сте добри кученца! Е, как мина днес? Ей, ти се справи страхотно, Райдър! Сигурен бях! Пест Патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Много сте бързи, кученца! Турбот и Франсуа са в джунглата! О, не! Опитаха да звъннат, но връзката е лоша. Затова трябва да ги открием. Скай, ползвай очилата и хеликоптера за въздушно търсене. Капитан Турбот каза, че са долу, така че може би ще се наложи да ги изровим. Рабъл, разчитаме на твоя багер. Пест Патрул, поема контрол! Райдър, открих нещо. Следи от гуми, на север от базата ни са. Супер! Значи най-вероятно са те. Идваме! Ескуча, чуйте! Този звук чухме по телефона. Майче идва от древния храм. Странният звук доста ме тревожи. Хайде да ги намерим. Бързо! Май са от другата страна на стената. Но как ще минем през нея? Тази част тук прилича на врата. Ще използвам теблото си, за да я отворя. О, ти ли си наистина, Райдър? Да, дръжте се, почти сме там. Да, спасени сме. Да, влизаме. Добре, хайде, бутайте. Да, вътре сме. Спасени сме.
Радвам се да ви видя! Това ли е страшният звук, Косматко? По-скоро Харкатко. Той падна през покрива, а после започна да руши всичко в храма. Да ви измъкнем преди да се събуди. Не искаме да го оплашим. Благодаря, Пес Патрул, за епичното супер спасяване. Пак заповядай. Ако пак попаднете в стар храм с голяма маймуна, излайте за помощ. Царевицата е готова за бране. А, иначе Калета много й харесва. Но какво е това? Берачо Матик ще обере всеки кучан царевица за миг. Направо Берачо стично. Дали Берачо Матик може да събира и други култури и толкова време можем да спестим? Да. Например, грах и жълта ряпа. О, Чикалета обожава жълта ряпа. О, но къде изчезна хубавото ми безценно пиле? Бери, бери. О, не! Но какво става с Берачо Матик? Той е извън контрол. Аз не мога да намеря моята Чикалета никъде. Да се обадим на Пес Патрул. Бери, бери. Някаква следа от Чикалета, Скай? Още не, Райдер. Ще продължа да търся. Виждаш ли някакъв проблем с Берачо Матик? А? Добри новини. Намерих Чикалета. Лоши новини. Тя е Берачо Матик. Скай, намерихме Чикалета. Тя е в Берачо Матик. Тръгвам веднага. Щипка. Вземи Чикалета. Това е за теб. Бери. О, но къде отива Берачо Матик? Хайде, Чикалета. Познавам някой, който ще се зарадва да те види. Ето и нея. Жива и здрава. О, благодаря ти, Скай. Ти си най-добрата. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon.